Нови по-строги мерки за пияните и дрогирани шофьори, както и тези, които шофират с превишена скорост, вече са в сила. Промените касаят броя на точките, които се отнемат на водачите при нарушения. Повече ще ни каже сега Елена Танева. Здравей! Здравейте от Бургас! Както знаете, в края на миналата седмица обнародвано в Държавен вестник бяха последните промени, които касаят отнемането на точки от талона, касае изцяло правилата за движение и правилата, мерките, които всъщност ще взимат от пътна полиция. Малко преди летния сезон и малко преди баловете. Знаете, баловете и най-големите нарушители, които са по Черноморието, един огромен регион. А сега до мен е Цветелина Рандева, говорител на областна дирекция на МВР Бургас, която всъщност работи с най-малките за правилата на движение, децата по детски градини. Започвате от там, за да няма нарушители, но те всъщност са много тук. За съжаление, точно така. Започваме от ранна детска възраст, като първите ни са децата от детски градини, заедно с тяхните родители. Имаме изключително благодатни, поне според мене, занимания, в които наживо се включват и служителите от пътна полиция, като разчитаме най-вече на това, че децата са и най-сигурните спирачки за своите родители. Защото още с влизането в купето те са наясно какви са правилата за пътно движение и за безопасност. Изискват от родителите да се поставят предпазният колан, да се водят телефонни разговори единствено и само с такава познатото вече устройство за празни ръце, hands-free. И не на последно място, в случай, че примерно въпросните родители са били някъде да се увеселят в някакъв празничен момент, ако са си позволили да се почерпят. Самите деца са тези, които им казват, че не трябва да сядат пили зад волана, защото ще имат неприятна среща с служителите на реда. Важно е да отбележиме, че след детските градини следват учениците и естествено нашата превантивна дейност с абитуриентите, която може би е изключително навременна, защото тези са и най-рисковите водачи, към които всъщност са насочени и промените, за които говорим в момента, тъй като водачите без имащи вече свидетелство за първо управление, но не с достатъчен стаж в така нужните 2 години за добиване на опит и все пак добра ориентация на пътното платно, ще разполагат само с 26 контролни точки в своя талон, а не с 39, както е пълният обем за всички останали. Много бързо изчезва. Безспорно е така, защото се налага и законодателя е предвидил точно тези 2 години от момента, в който се здобият с първата си шофьорска книжка, да не започнат по някакъв начин да добиват едно действително по-обиграно поведение на пътя. Тъй като е доказано, че за съжаление, точно младежите, които мечтаят да седнат зад волана, са и най-рисковите водачи, от гледна точка на това, че те надценяват собствените си възможности, възможностите на автомобила, който карат. За съжаление, понякога са провокирани от доброто игрално кино в така обема на една телевизионна кине поредица, която е свързана най-вече с дрифтиране, предприемане на рискови маневри, изпреварване. Но за съжаление, те все още нямат нагласата за това, че тук говорим все пак за света на кинематографията, където не всичко, което се вижда на екран, е такова в реалността. Бързи яростни, само да вмъкна черната справка за за нарушителите. 50 км в час превишаването им вече ще бъдат глобявани, така да кажем, с 18 точки отнемане на 18 точки от талона. До сега те бяха 12. Гледам, че има повишение и на отнемане на точките и за изпреварване. Ще бъдат наказвани и пешеходци, виждам, нищо, че те нямат талони за шофиране. А ние сме на един от най-натоварените булеварди, където постоянно пресичат неправилно, има, въпреки че има пешеходни пътеки. За съжаление, това е наистина ниво и култура, което ние се опитваме да повишим от една точка на това, че всъщност, поне по моите наблюдения, Бургаски регион с доста дисциплинирани водачи, които спират и отдават път на пешеходец не само в района на пешеходните пътеки. Това обаче е изключително непонятно за голям брой от водачите, които идват да карат тук, особено летните си ваканции, и които продължават с рисковите маневри, което пък довеждат и до пътни инциденти. Важно е да отбележим, че всъщност законодател е изключително е повишил санкциите
пътеките, не само за водачите, които не спират на пешеходна пътека, за тези, които преминават на червен светофар, за тези, които шофират докато говорят по мобилен телефон и естествено не на последно място, водачите, които шофират след употреба на алкохол или наркотици. Тук имаме завишаване също при броя на отнеманите контролни точки, но е добре и да са наясно водачите, че специално бургаската полиция е изключително безкомпромисна по отношение на вече нарушения, които са установени и са, трябва да се санкционират съобразно нормите на закона за движение по пътищата. Виждам, че са увеличени отнемането на точки, всъщност в този мой списък, черен списък за нарушителите. При повторно нарушение за алкохол се отнема 20 точки вече. До сега е било 15 точки. Много строго. Абсолютно е строго, но има и за какво да се прави, защото вие забелязвате, че последните години, за съжаление, без значение колкото и превантивни занимания се правят, ние продължаваме да поддържаме относително еднакъв брой на загиналите и ранените в пътни инциденти. Щастлива съм, че Бургаски регион няма призова палма в тази класация и отново казвам, за мен е от изключителна важност и благодаря на колегите си и от пътна полиция, и от охранителна полиция, които с огромно желание се включват в превантивните занимания, които провеждаме както с децата от детските градини, така и с учениците на територията на цялата Бургаска област. Благодаря най-вече и на ръководството на учебните заведения и детските градини, които са изключително активни и винаги се обаждат, че имат желание да се проведат такива съвместни директни срещи, защото това не е само до толкова, доколкото да преговорим материала по пътна безопасност, колкото и да повишиме имиджа на самите полицейски служители в очите на децата. Истината е, че след този тип мероприятия почти половината от тях имат желанието да работят в органите на реда и това за нас е изключително радостно, защото ще ми позволите едно малко романтично отклонение. Имам вече служители в пътна полиция, които са били мои възпитаници в първите часове на Детска полицейска академия, където те все още си пазят грамотите и се гордеят, че са преминали тая школа. И може би малко комично, въпреки на фона на казаното от всичко до момента, в нашия регион беше заловен шофьор с 3,75 промила алкохол в кръвта. Пак повтаряме, завишени са отнемането на точки, повторното е 20 точки. Виждам, че има използване на телефон неправилно или несложен колан, 10 точки, 8 точки за неправилно поставен регистрационен номер. Призива е, бъдете внимателни на пътя, ние ще следим. Благодарим ти, Елена, за това включване. Продължаваме с тема.